започват хърчащите хора и днес на едно прекрасно място ще ни отведат Албена и Илиан. Здравейте, здравей, Гала! Да, както видяхме и преди малко, на едно страхотно място се намираме, недалеч от София. Място, което приютява вече близо 50 коня, но началото преди 15 години е било само с два. Едни истински хвърчащи хора, които превръщат детския си блян в един успешен бизнес и работят с цялото си сърце и душа. Хората, които идват тук, безкрайно много обичат конете. Начина, по който се грижат за тях, е изключителен. Всъщност, именно иновативният подход за възпитанието на коня и за отношението между кон и ездач, както и многото награди, международни клипове, холивудски продукции, всичко това е само част от успехите на нашите хвърчащи хора. Кои са те? Вижте сега. Аз съм Анна и заедно с Веско преди 15 години се впуснахме в приключението наречено Адгор. Започнахме с две кончета, една палатка и една поляна, обрасла до кръста с шипки. Преди да започнем изграждането на базата, животът ни беше коренно различен. Имахме малко заделени пари и една огромна мечта. Да променим живота си и да се занимаваме с коне. Единственото, което знаехме, е, че ще ни трябват огромна воля, много труд, търпение и постоянство. През годините, стъпка по стъпка, успяхме да наложим методите си на обучение и да популяризираме системата Natural Horsemanship. Този хуманен подход на комуникация с конете изгражда балансирана и здрава връзка с тези изключителни животни, но също така ни учи как да градим взаимоотношенията си и с хората. Всеки път, когато погледна тази шир и синьото небе над мене, се сещам за началото и се изпълвам с благодарност. Защото освен нашия живот, тук се промениха още стотици животи. Тези на нашите посетители, на хората, с които работим. Обраслите преди години поляни днес са дом на близо 50 коня и на нашето семейство, което смело и с много любов минава през сезоните на живота. Четири, три, две, едно. Ето ни вече Ани, Веско, голямото семейство на Адгор, Сашо и Йоана. За съжаление, Мони, вашата дъщеря, не е тук днес, защото лети към Америка и ще превзема света. Но съм изключително щастлива да сме в вашият дом, голям Адгор. Разкажете ми, кажете ми, защо Адгор е различно място? Защо и с какво най-много се гордеете? Първо да започнем с това, защото сте хвърчащи хора. Ние ви намерихме за такива, а сигурна съм, че и всички посетители на това място знаят, че сте хвърчащи хора. Идеята за да направим това място беше най-вече за да има къде и конете да се чувстват щастливи. Значи това, че ние сбъднахме мечтата си, е началото, но не беше основата само това ние да бъдем щастливи, а да създадем място, на което и конете да се чувстват добре. А разкажи ми точно за начина, по който възпитавате конете. Не казвам дресирате или обучавате, защото това е по времето, когато вие се захващате иновативен метод. Вие сте първите в България. Така е. На първо място искам хората да разберат, че за да имат добро общуване с коня, трябва да имат познание относно психологията му. Трябва да се научат да разберат езика на тялото му. Трябва да могат да вникнат в душата му и тогава вече може да се създаде една добра връзка с коня. Тук сега има, виж колко много коне вързани и те са един до друг. Ти преди малко ми каза, преди да започнем да снимаме, представи си, ако ти си вързан по 8-9 часа на ден до хора, които не познаваш. Тоест, вие създавате връзка между хората и конете, между самите коне един с друг.
Да, така е. Изключително важно е да бъдат спокойни, за да може, когато работим с дечица, тъй като при нас идват и много детски групи, правим лагери за деца и трябва да сме спокойни, че едно дете, което не познава животното, но като види конче, екзалтира, казва, искам да го пипна, тича срещу него, гушка го, пипа му опашката, гривата, целува го, коня ще остане спокоен и няма да се стресне и да се оплаши. И това не се постига ей така просто. Това се постига с много тренировки, с много търпение, любов към тях, труд, усилия. Както всяка една професия, тук има всъщност изключително много желание, за да можем да постигнем всичко това с тях. Вие вече не сте първите, не сте единствените, но сте първите, които приемат този така по-иновативен метод. А при вас има и родео езда. Нали? Уестърн. Родео езда. Опитваме се да избягваме на този етап. Защото... Добре, виж как съм се облякал днес. Аз съм готов. Слави, нашия апарат, може да се покажи, Илиан, как е дегизиран днес? Нали? Как трябва да се ходи, като носиш... Значи, това не е модна тенденция, само да кажа. А има практическо приложение, нали? Има абсолютно практическо приложение и всеки един аксесуар, който имаме от нашето облекло, има предназначение. Сашко е с ето това нещо, което е много... Отличителна черта за ездата. Това защо, между другото, този звук специфичен, който издават чапси ли бяха, как се казва? Шпори. Това смайче чапси. Да. Звука, който издават е просто страничен ефект, да кажем, защото има метал в метал движение. А пък иначе предназначението на шпората е да дава една финност на управлението на животното. Тоест, почти да не е видим контакта на крака с коня, но коня да знае какво да изпълни. Всъщност, вашите иновативни методи ви отвеждат в Италия. Обаче да споменем някъде и Силвестър Сталон в цялото нещо. Той идва тук. Да. При заснемането на филма Рамбо 5, всъщност част от конете, които участваха във филма, нощуваха при нас. И тогава се запознахме с един от известните треньори на световно ниво по рейнинг, Дженаро Ленди, който забеляза начина, по който ние работим с конете. Тогава обязвахме един кон с колегата Александър Пенев и месеци по-късно той ни покани при него в Италия да обяздим за него 8 коня, което беше изключителна гордост за нас, нали? Защото беше оценено наистина на световно ниво работата, която правим с конете. И Силвестър Сталон... Знам също, че Майя бил тук. Сашо, вашия син пък. Да, запознаха се с него също и понеже Александър е актьор и имаше един много приятен разговор между тях и той му каза, хайде расти по-бързо, нали, защото трябва някой да ме замести в професията и беше много мило. Ще ставаш и новия Рамбо, Саше. Ами много се надявам някой ден да се случи. Да, дано и ние ти го пожелаваме да хвърчиш и ти на високо. А вашите коне, да. Освен, че можем да ги яздим, да общуваме с тях, те са и актьори. Те се снимат в продукции, да, снимат в филми. Се в множество филми, в реклами. Музикални клипове. Музикални клипове, предстои. За най-голямото постижение, всъщност, което сме имали, в един ден трябваше коня да го качим на САУ. И да плува в язовир в Пчелина. Трябваше да бъде в мола в паркинга, да го вкараме там. Трябваше да се качи на Дяволския мост и всичкото това нещо беше заснемано и с дронове. Вау. И изключително... А, и в пещерата... В един ден! Бенетарската пещера също, да? И на Крушунските водопади. И клипа наистина стана уникален, но аз съм горда с постижението на конете ни. Защото навсякъде се представиха блестящо. Значи ние имаме едни хвърчащи хора и едни хвърчащи коне. А всъщност, от колко човека е вашия екип в момента? В момента сме 14 човека целият ни екип, като се редуваме малко на смени заради натовареността. Основно през уикенда сме най-много хора тук. Другите през почивните за базата дни, понеделник и вторник, покриват фронта. Знам, че има и доброволци. В момента ги виждаме. Има много деца, които идват тук и във ваканциите си, вместо да са някъде в моловете, идват тук да помагат за конете. Много сме горди с тях, защото това означава, че тези деца и тези хора са запазили нещо, което е близко и истинско до природата, до нашия начин на мислене
изобщо до красивите неща в живота. А всъщност виждаме да. Александър, който... Ти спомена за него. Аз изглеждам страшно бутафорно, макар и с много хубав реквизит, докато той ходи като истински родео ездач. На него му отива това нещо. Каква е историята ви с Александър? С Александър. Той може ли да дойде? Дали можем да го извикаме? Той може би има урок. Или има урок. Можем да го прекъснем. Но внимание, за да може да бъде интервюран. Добре, хайде да отидем. Всъщност, разкажи ми малко повече за вас с Сашо. За вашата връзка, как се запознахте. Значи, преди 15 години ние имахме желание с Веско просто да се научим да яздим. И тогава се запознахме с Александър, който ни запали не само по ездата, но и по тези естествени взаимоотношения, за които говорим, нали? Тъй като с него разработихме в последствие програмата и той ни показа различния начин на общуване с коня. След това в годините, разбира, сме се развили изключително много метода, но той е човека, който ни така запали и да създадем това място. Той 10 години прекарал в щатите като каубой. Той си е истински автентичен каубой. Да, в Монтана, в Уайоминг, в Дакота е работил. Ето го, мистър каубой! Здравей, Саше! Как си? Много сме добре тук на това прекрасно място. Хубава ли ни е гледката? То тук май трудно може да има лоша гледка. Не се оплаквам с... Кажи ми ти как успя да обяздиш кон за 6 часа? Разкажи тази история. Ами, това е на едно състезание в Полша, предполагам, за това става въпрос. Да, ами това е такова състезание като Road to the Horse, което е в щатите, само че това е Considering the Horse. В Европа се прави, но е като франчайз на това състезание. И там са трима съди, трима треньори, три коня. И дават ти кон и казват, трябва да го обяздиш. Ти имаш страхотни умения, той сега скромничи според мен. Саша, няма да си кажи, ама 10 години като каубой и идваш в България и всъщност до някаква степен natural horsemanship, този метод на обучение на конете, ти го въвеждаш в България. Ами... Да, до някъде да, като нали, аз съм по-скоро practical horsemanship, нека така да го кажем, нали, то така е известно, но за мен това си е практичен начин да работим с конете в момента. За колко часа обязди див кон? Реално са 6 часа, но това е разпределено в рамките на 3 дена. Да, смисъл... Това е свръхпостижение. Тоест, можеш да работиш с един такъв кон, който не е обучен, обязден и е див. Можеш да работиш по малко часове на ден, така ли? Ами да, ти не можеш 6 часа на куп, защото това е много, нали? Да. Смисъл, това е прекалено много стрес за коня, за човек и така нататък. Ти имаш много отличия и награди. Ами, много, нали, нямам, но имам някакви, да. Скромничи, скромничи. Връщаме се към началото. На теб те пускаме да продължаваш с работата си. Не искаме много да те притесняваме, така че благодаря ти много. Как започна Адгор? И какво означава Адгор? Нека да го кажете вие, за да не объркам нещо. Нека да почнем поред. Адгор е годината на коня в древнобългарския календар. Седмата година, нали? От 12. Ще излъжа точно коя е. Аз съм си написал домашното. Вярвай ми. Вярвай ми. Има спорове по въпроса, не искам да го уточняваме, но това е значението на думата. Как започна всичко? Всичко започна с едно желание, една мечта да се научим. Вие сте градски хора. Абсолютно. И аз, и Ани. Аз сте заедно, между другото, от деца, поне така. Аз го броя на 15-17 години. Да, заедно сме от 31 години. Все още нямаме брак. Не съм сигурна, нали, че някога ще се оженим. Нямам представа кога бихме. Това са камъни в моите градини. Още не съм ни предложил. Да. Разбирам. Добре. И градски чеда. Дори кучета не сте гледали. В един момент обаче започвате да яздите коне. Страшно много се влюбвате в животните, изобщо в ездата. И обаче условията, където сте били, аз помня това място на лифта на Симеоново, тогава още бяха само поляни, не ви е харесвало условията там? Да. И решавате? Решихме точно това, което ти казах преди малко. Трябва да има място, на което и животните да са щастливи. Да могат да препускат, да са най-близо до естествените им условия на живот. Затова искахме да създадем това място, защото много е важно и конете да се чувстват добре. Това, че те не ни говорят, не означава, че нямат чувства, не означава, че не трябва да се погрижим за тях. Е, добре, де, градските чада. Какво следва? Продавате там
къща, апартамент. Всичко, което имахме. И идвате тук на Баира. На Баира в една юрта. Първо бяхме на палатка, след това, понеже зимата дойде... Кои бяхте на палатка? Стартирахме 4 семейства. Между другото... Всяко едно от тях беше с по 2 деца. Така че никак не беше лесно за всеки един от нас да вземе това решение и да рискува всичко, което има, защото можеше и да не е успешно начинанието. И тогава малко трудно се обяснява на децата, нали, че да. Мама и тата са си избъдвали мечтата, докато сега няма какво да вечеряме, примерно. Или че детето е болно с температура вкъщи, а ти си до болния кон на базата. Болния кон, да. Това е едно от нещата, които много са ми тежали, защото е имал моменти, когато трябва да вземеш тежкото решение къде да съм. Животното има нужда от теб, но и детето ти има нужда от теб. Е в София, ние сме на 30 км от София. Да, знам, добре, че как живеете? Живеете семействата, децата и конете в палата? В началото, да. Всички юртата. Заедно. И какво сутрин те буди едно прахтене, такова в ухото? Да. Много романтична част от живота ни беше това, за която аз лично изпитвам малко носталгия по това време. Въпреки, че беше трудно, нямахме мивка, него съм умила краката и ръцете вечер преди да си легне на чешмата навън на минус 15 градус. Така че, Мони, вашата дъщеря, знам, че в тинейджърските си години не е искала да стъпва тук, защото е била ядосана малко на конете, които са откраднали родителите. Първоначално тя беше много запалена и яздеше по 8 часа на ден тук. Това беше нейното изживяване прекрасно. В последствие, когато порасна, не й хареса това, че това е постоянно, че е ежедневно, че е всеки ден. Ринеш всяка сутрин, яздиш, не яздиш, ринеш, точно така. Храниш, чешеш. Извеждаш, прибираш и така нататък всички неща. Обаче пък Сашо, който е бил на 4 години, когато започвате това начинание смело, сега не може да живее без конете, нали, Сашо? Не, абсолютно не мога, защото те са... Цялото ми детство прекарано е било покрай конете. Конете са влизали в ролята на родители, които са ме обгрижвали, освен моите родители. Една много интересна история. В пасището, като малък, много обичах да се катера по дърветата. Имахме една кобила, която докато не слязах от дървото, не спираше да цвили, без значение къде е. Намираме в пасището, на кое дърво съм се качил. Застава отдолу, докато не слязам, не спира да цвили. Твоята майка. Абсолютно, да. Със сигурност сега вече от позицията на времето, от позицията на красотата, която сте създали, всичко изглежда много по-романтично, но трудни моменти не липсват. С теб си говорихме, че от сбъднатите мечти много боли гърба, нали? Така е, обаче нека да не кланяме разговора на там. Естествено. Сбъднатата мечта по-хубаво от това няма. Че боли гърба, боли, че има трудни моменти, има. Но е факт и че никога не сме били на етапа да се откажеме, да го захвърлиме. Знаеме, че много трудности е имало. Една част от трудностите в това е било хората, които ни поверяват конете им да ги отглеждаме, че тълкуват, че когато им е омръзнало, могат да ни ги подарят и да ни ги оставят. Това е един от големите проблеми. Чакай сега, това не са понита, нали? Това са там виждаме едни малки кончета. Най-малката порода света, как се казва? Това е породата Фалабела и за искате първи да се път тези натам? Коне са в България при нас. И за тях може да ви разкаже малко повече Йоана. Йоана е приятелката на Сашо и работиш с тези кончета, ти ги дресираш. Всъщност, дресираш ли е правилната дума? Треньорствам по-скоро. Нали, обучавам ги как да се държат около хора, как да се държат около деца най-вече, тъй като те са заради това е тяхната причина да са при нас главно, защото искаме да намерим начин дори и за най-малките дечица да могат да работят с коне, да се грижат за тях и да обучаваме дечицата как да се грижат за тях. Добре, ти сега ще ни покажеш как работиш с тези кончета. Вие ще ми разкажете какво е по-специалното в тях, освен че са дребнички. Освен, че са, да, миниатюрни, те са изключително с добър нрав и много се привързват към децата. И с тях искаме за най-малките да подсигурим кончета с подходящи размери, за да може да се научат и най-малките от тях деца, нали, от 3 до 7 годишна възраст, как да се грижат за конете, за да почне връзката им с коня още от ранна детска възраст. Всъщност, и да е безопасно. Всъщност, изключително важно е за децата да израстват заедно с животни, с уважение към животните, но тук имат и тези условия. Имате много дружелюбни котки, между другото, също така, освен толкова кучета. Това е някакъв рай, който сте създали и всичко е много спокойно.
За първи път виждам толкова коне, които просто седят лежерно и няма никакъв проблем. А... Зад това седи изключително много работа. И затова сте нашите хвърчащи хора днес, защото не сте се отказали. Ти каза, че сте почнали 4 семейства с по 2 деца. Аз съм чувала Сашо Александър, треньора, с който преди малко говорихме. Той ми каза, аз мислех, че Ани и Веско ще се откажат първи, защото бяха най-млади. А всъщност вие сте устояли на всички бури. Ами, това може би е въпрос на желание, на търпение, на постоянство, на възприятие на това, което правиш. Факта е, че за нас и двамата с Ани ни беше мечта това. Да имаме коне, да се занимаваме с коне, да сме далече от града, да сме сред природата. Същност, неща. Същност, едно от нещата, които ви прави хвърчащи хора, освен средата, която създавате, възможностите, отношенията, които развивате между човек и животно и между самите животни, е, че вас ви е грижа за животните и вие дори искате да направите фондация за изоставени коне. Кой си изоставя коня? Много е болезнена тази тема за нас, тъй като в годините имаме 9 коня, които са изоставени за 15 години при нас. Това как така? Е... Някой идва, купил си я кон, оставя го вие да го гледате и просто не го търси? Да, в един момент решава, че вече не му е интересно, това му е минало като тръпка, нали, и вече коня не му носи радост. И решава просто да спре да си вдига телефона, да си плаща за пансиона и казва, продайте го и си, си покрийте разходите и с много лека ръка ги изоставят. Тази безотговорност е нещото, което аз не мога да се примиря с него и да приема. Всъщност, дори има случай, в който ви казвате, ми евтаназирайте го, да, като не искате да го гледате. Да, за съжаление сме имали такъв случай. Това беше много тежко да го чуем и благодарение на един наш клиент, който пое грижата за този кон, след като го изостави неговия стопанин, 4 години живя животното щастливо, тъй като има и добри хора, които ни помагат в начинанието да се справяме. Защото не е ефтино. Изоставените. Да. Когато... Защото конете им трябва храна, лекарства, всичките витамини. Грижи. Грижи, подрязване, обезпаразитяване. Те са живи същества. Да. Да. Наистина, аз съм сигурен, че вие няма да спрете, щом сте стигнали до тук. Да. Много ви благодаря. Много ви благодаря за енергията, с която ни зареждате. Виж как си легна кончето. Добре, това е сигурен знак, че на кончето му се спи, може би. Трябва да приключим да го оставим на спокойствие. Душичка. Наистина, много ви благодаря за всичко, което правите. Безкрайно красиво е тук и енергията, и гледката. Всичко е прекрасно. А и за вас се махна мъглата и изгря слънце. Слънце изгря. Значи вие наистина сте едни хвърчащи хора, които говорите с небето, освен с животните. Да, и ви благодарим за вниманието и за вашето отношение. Благодаря ви много. Това беше от нас този петък с нашите хвърчащи хора. Много ви благодаря. Много прекрасни са поздрави от нас, от студиото. Така ми се искаше и ние да сме някъде там. Красиво наоколо, такъв простор. Да. Аз очаквах Илиан да се метне някой кон, ама той следващия път. Следващия път, Илиан. Чакай. Да, ще трябва да продължаваме рубрика. Те са обучени. Да. Те са обучени животните, да. Нашите не са обучени. Да, нашите. Една реклама продължаваме веднага. След това Светлето има изненада. Какво ще ни приготви днес? Нещо специално. Спенгел, мани лайк, мани лайк, шей, уу, уу! Got to blame it on Jesus. Hashtag.